Добре дошли в Америка през моите очи. Един откровен и личен радиоподкаст за това какво значи да започнеш от нулата в една непозната страна и да живееш с 100% сърце. Аз съм Лу. Родена съм в България, но живея в САЩ от 2006 година. Тук ще чуете историите ми, такива каквито са, без филтри, без гланц, с всичките истини, болки, малки победи и онова, което често остава скрито зад снимките в социалните мрежи. Ще говоря за живота като имигрант в Америка, брака и самотата, културния сблъсък и адаптацията, силата да останеш себе си, когато всичко около теб е различно. Това не е просто подкаст. Това е гласът на една жена, която не се отказва. Ако и вие някога сте се чувствали чужд, объркан, търсещ или просто имате нужда от някой, който ви разбира, тук сте на точното място. Благодаря, че сте с мен. Това е само началото.